Planet Sprite. Твоят избор за съвършената морска храна. Скъпи приятели, края на седмицата. При мен е един млад, много перспективен сладкар. При мен е Мирослав Пешев. Миро, вече пълнолетен. Здравейте отново. Много се радвам, че отново си ми на гости. Носиш ми рецепта от някъде. Да, нося ви една много уникална рецепта. Есента бяхме на стаж в Португалия и оттам откраднахме една рецепта. Значи, типично по-български, отиваме и си крадем рецепти. Разбира се. Добре, каква е рецепта? Какво ще готвим днес? Днес ще приготвиме най-известната португалска рецепта за десерт – пащел де ната. Тя е изключително вкусен десерт. Да, изключително вкусен, много популярен. Става бързо. Добре, дай да започнем. За да стане бързо, трябва да започнем. Какво ни трябва? Трябва ни купа, голяма купа. Не, от някъде трябва да почнем. Какво? Този път ще ви изненадам. Няма да цапаме много съдове. Няма купа, не ни трябва. И вече не ни трябва купа. Директно започваме с касерола. Добре, какво чупим в нея? Сипваме в нея сметаната. Добре, ти си. Ето я. Аз ще приготвя един тел. Така. И сега трябва да разделиме яйцата на белтъци и жълтъци. Аз съм твой човек. Така. Почвам да деля яйца. Много съм добър. Яйца, Ще избиваме ли белтъците? Не, белтъците не ни трябва. Ще използваме само жълтъците. Добре. 5 яйца, белтък от жълтък. Да. Сега тук може да покажем много хитрости на нашите зрители, как могат да ги разделят включително с една ръка. Не е проблем, ако в жълтъка попадне част от белтъка, това няма да повлияе на крема. Почти съм готов. И ще ги разбием. Кажи ми за Португалия, хареса ли ти? Уникално. Уникални. Хората са много топли. Просто е красиво, уникално. Ние бяхме в град Брага. Така като си бил вече там, иска ли ти се пак да се върнеш там, пак да отидеш там, пак да... Примерно като завършиш, да поработиш малко? Да, със сигурност ще го направя. Имам такива желания. Планове, да имам такива планове, но времето ще покаже. Добре. Така, започваме като добавяме нашите 5 жълтъка в сметаната и разбъркваме да освои хубаво жълтъците. Сметаната да освои хубаво жълтъците. След което на тънка струя добавяме 100 грама захар и отново хубаво разбъркваме, докато стане хомогенна смес. Трябва да се усвои захарта. Ти не загря сметаната с захарта? Не, няма... Доста мързелива работа ми се вижда тази. Да, мързелива е. Значи усещам аз, защото ти хареса и аз обичам тия бързите рецепти с... Португалците като цяло са много... Те обичат много свободно време и ако има и такива много бързи рецепти да има, но пък са изключително вкусни. И сега добавяме една лъжица царевично нишесте. Добре. Ето. Ако вкъщи нямате царевично нишесте, може да се използва една супена лъжица брашно. Пълна с връх, без връх? Средно, така е напълно. Така? Да, чудесно. Хубаво трябва да бъде усвоено от нашата смес. Не трябва да има бучки. Това е онези бързи кремове, които се правят на потлона, всичко е наведнъж, да, на бавна температура, точно ниска така. температура. Чакате още някакви интересни предизвикателства, освен това ходене в Португалия? Да, имаме още няколко проекта, които са за различни държави. Надяваме се да се получат, да върви нормално. Има ли тайна къде са? Къде са ви? Да, за сега ще го запазим в тайна. След като сме усвоили вече всички продукти,
Хомогенизирали сме сместа Така. и я слагаме на котлона Добре, включваме го на... на средна степен, Ето така. идеално. Бавно, да започне Бавно, да се сготвят жълтъците. Непрекъснато разбъркване, за да не загори крема, да не стане на бучки, но трябва и да го следим, за да не стане прекалено гъст. Други рецепти какви видя там? Какво друго запомни? Те имат много интересна кухня и всичко е много бързо, всичко се случва на момента, всичко става бързо. Португалците имат не само много хубава храна, те имат и много хубава музика. Да, Нали, португалското фадо е една от най-интересните музики за слушане. Тази рецепта е много стара, държа да кажа. Държана е в тайна над 300 години. Измислена е в манастир близо до столицата град Лисабон. Но преди около 100 години е била намерена и извадена на бял свят. От тогава е станала много популярна. Да приготви ли една цетка да го прецедим това? Ще трябва ли? Няма нужда. Всеки случай да приготвя, а? Добре, пригответе. Аз да приготвя, да съм сигурен. Може да няма нужда. Как е в училище? Много добре. Остана още малко, за съжаление. Тази година Завършваш? приключва училищния живот. Това пътешествие е незабравимо. Минава, но тук нататък... Училището беше мой втори дом дълго време. Да те попитам аз, какъв ще станеш като пораснеш? Интересен въпрос. В смисъл, възнамеряваш ли да се занимаваш с сладкарство или с готварство? Кое те влече повече? Двете. Не мога да сложа граница. В това училище не ви уча да си изберете какво ще правиш после. Малко ред да сложиме. Значи, ще кажа аз на всички мои приятели от професионалната гимназия в Пирдоп, че това така не се случва. Трябва да има ред и дисциплина. Като завършат, децата трябва да знаят какво ще правят. Или готвачи, или сладкари. Така виж го, раздвоение на личността получаваш ти. Готварството може би ще остане като основна професия, а сладкарството като така Любимо хоби. Любимо хоби, да. Има преди, че те са толкова неразделни, че каквото и да правиш, нямаш избор. И едното, и другото винаги ще живеят с тебе. Така е. Така, кремът ти е почти готов. Виждам, че леко... Още малко бъркане, ще го оставим да се сгъсти. Само не спири да бъркаш, защото това ще пада на дъното, пада като камък. Ако искаш да бъркам ти нещо друго, ако трябва да правиш, какво да ти подготвя, нещо форми, нещо да свърши през това време може да си подготвим формите. Гледам, че си приготвил олио за намазване, аз обаче съм толкова мързелив, нали, трябва да знаеш, че съм си приготвил спрей да ги напръскам. Ако нямате случайно спрей с мазнина, може съвсем спокойно да ги намажете с олио. В случая ще използваме кокосова мазнина. Преди да е готов крема, още малко му трябва, ще добавим няколко капки ванилия за аромат. Само казваш кога? Още малко. Фурната е загряла, 250 градуса си ми казва. Много добре. Ти миналия път толкова съдове изцапа, че сега си толкова пестелив, даже не ми даваш да го прецедиме. Разбираш ли, къде сме докарали? И наистина, като гледам как го бъркаш, няма да има никаква нужда да се прецеди. Да, няма нужда. Този път малко по-пестеливо. Както казах, този крем не отнема много време. Единственото време, което ни трябва, са 15 минути за приготвяне на крема и 10 минути за печенето. Така, супер, крема е готов. Сега добавяме малко ванилия. Бъркай. Държа. Супер. Не спирай. Няма да си представя какъв аромат в момента има в студиото. Ванилията отвори аромата, направо е фантастично. Нашия крем е готов. Отделяме го. Трябва ли да го чакаме да изстине? Чакай само да спра котлона, извинявай. Да. Оставяме го на страна да изстине, докато си приготвим тестото. Добре. Няма нужда от допълнително изстиване.
Ето, тук ще го сложим на местото на купата, която няма да ползваме. Чудесно. Дай. Ще го преместя. И сега, какво следва? Дойде ли време за тестото? Нашето тесто. Да, дойде време. Знаех си аз. Да. Тук ще използвам ръкавици, Добре. тъй като тестото е бутер тесто, то е много финно. Не трябва да го мачкаме прекалено много, да го натискаме. Нали знаеш как му казват това тесто? Хилядолисно тесто, Точно също така му казват. Да. И защо е така? Защото когато се прави, като се заправи едно хубаво студено тесто, което е без мая и с масло, се разтила и се сгъва много пъти, за да се получат тези листа. Да. Единственото, което ще трябва да направим е съвсем леко да го разточим, тъй като в Португалия те имат специална рецепта за тестото, което използват. Няма да стане това. Но тяхното тесто отнема много време. Затова ние малко сме променили тук рецептата и сме я побългарили, за да стане по-бързо и по-лесно. Купуваме си едно готово бутер тесто. Аз съм ти приготвил още едно. Аз не се шегувам изобщо. Чудесно. Погрижил съм се за теб да имаш възможно Ето виж как когато е още по-студено. Да, много по-лесно става. Така, това целта е да е... точно преди употреба трябва да го извадим от... И сега ще кажеш, дай ми точилка, нали? Точно така. Пребързай ги тия неща, разказвай ги по-рано. Изчакай сега, отивам да взема точилка. Така, разточваме тестото и го навиваме на много стегнато руло. Искам, докато шеф Стамболов се върне, да отправя един поздрав към училището. Искам да поздравя двама много специални човека за мен. Чакай, ти го обърна в поздравително предаване. Разбира се. Кой поздравяваме сега? Сега трябва да поздравиме първо нашия директор. Виновникът за запознанството ми с вас и за всички тези проекти, състезания. Просто това е госпожа Ценова. Тя е един уникален човек. Специални поздрави за нея. Само да кажа госпожа Ценова и аз ще я поздравя, защото аз я познавам от много отдавна. Това е учителката, която като я видях първи път, помисли, че е дошъл някой лъв при мене. Тя с една буруса, къдрава коса. Да. И винаги като ме види и толкова ми се радва, не мога да разбера защо. Вярвам и на тебе. Госпожо Ценова, и аз ви поздравявам. Кой друг ще поздравим? Вторият човек, който също е изключително важен за мен, е госпожа Горяна Борисова. Това е моята най-голяма подкрепа в училище, в кухнята, навсякъде. Поздравявам ги всички, обичам си ги и нека продължим сега с нашото... Ще сложа за разточването, защото бутер тесто се разточва с брашно. Не мисля, че ще е необходимо. Аз почти съм сигурен, ако го обърнеш на маста, ще залепне иначе. Виж, идеята каква е? Когато ти е върху найлона, не се получават нещата. Сега напри крачка назад. Разбира се. Така, ето така хвърляш, за да имаш брашанце. Сега ще ти го дам да си го разточиш. И събличаме го. Слагаме малко брашно отгоре, за да сме това ти черна нинджа. Униформата пак за пране, няма проблем. Така. И сега, виж ли каква разточваме? Да, има разлика, така е. Аз съм експерт. Сигурен съм. Разточваме го съвсем малко. Целта е, няма как да премахнем това набухване, това разлистване на пластовете. Това е бутер тестото, това е ценно. Точно така. Но трябва просто съвсем леко да намалим обема, който ще се получи при печене. Това се прави при основата на бушет и на някакви други неща. Да. Печива се разтила, за там да набъбне по-малко. Точно. А иначе се гони пълния му обем на тестото. Какво ще правиш сега, ми кажи? Сега. Информирай ме. Искам да знам всяка стъпка. Да. След като сме го разточили, го навиваме по дължината на тестото, както казахме, на много, много стегнато руло. Започва да навиваш? Да, навиваме го. И след това ще го разрежем
на 12 равни части. Аз няма да се бъркам тук, няма да помагам. Това ще го оставя в резерв. Ако се наложи, ще разточим още. Ако някъде се провалим в 12 равни части, Надяваме се чакай да се само малко да провалим. опъдем тук лекичко. Че винаги може да се провалим и да знаеш, че оттам взимаме най-много позитиви. Така е. Стой малко, не мърдай. Не мърдам. Стой, не мърдай. Така, ти си. Така, навиваме го на стегнато руло. Идеално. Имаме стегнато руло. Така. Да прибереме тия, като круасан го направи. Значи, ако го сложи така, става като круасан. Няма сега да правим круасани. И сега? Идеално. Сега, краечетата ще ги премахнем, те не са ни необходими. О, къде ми отиде картончето сега? Имах тук едно. И с ножа става. Гледай сега. Да, давай. Ти си го режи с ножа, аз да махна краищата. Махаме. Искаш да... Това ще го сложим тук. Така. Това никой не го изхвърлите, оставете го, може да си го разгънете и да си направите соленки. Разбира Ще се. им обясним на хората. Така. След като тестото е изравнено и навито, го режем на 12 равни части. И как ще стане това? Много лесно. Намираме горе-долу средата и сега всяко го режеме на 6. Сега, не е Аз ти необходимо предлагам да да е направиш следното нещо. Взимаш го така, пак в средата, и всяко тогава става на по 3. на по 3, да. Добре, Не е необходимо аз си да е нарязах точно моето, в ти си средата. нарежи твоето. Добре. Не е необходимо да е точно в средата. Важното е да са горе-долу еднакви. Значи тези хиляди листа на това хилядолистно тесто, колкото повече го навиваме, още по хилядолистно става. Да. Значи от Така многолистно е. стана многолистно по броя на По навиванията. много. Така, ножа Не ти вече трябва не е вече. необходим. Това не е Сега необходимо. взимаме нашата форма. Всяко парченце го слагаме с Разреза, с разреза, да, нагоре. В средата на нашата форма. Сега, тук ще ми е необходимо малко вода. Добре. Ето. Купичка, предполагам някаква. Да. Студена Нареждаме- толкова. Ще пиеш ли? или Не. ще- добре. Не. Така, нареждаме нашите парченца. С помощта на малко вода на палеца натискаме точно в средата на тестото. Ето така, да се получи като Кладенче. кладенче. И след това разстиламе по стените на формата. Тук целта е да оформиме 12 гнезда от тестото, в които ще сложим нашият крем. Изглежда доста лесно. Лесно е. Направи тези гнезда. Да. И сега този крем, искам да кажа, че е станал брилянтен. Уникален е. Така, ети лъжици. Така, само че преди лъжицата искам една шпатула. Разбира се. Сега една шпатула. Само една. Голяма, малка. Няма значение. Не, защото... Силиконова. Силиконова пък сега. Само една. Благодаря. Добре. Какво мога да ти помогна? Уникален е. За момент. Уникален, как се радва сам. Разбира се. Ти какви ги вършиш ти? И ти си се радваш? М. Мгм. Мгм. Да. Нямаме загоряло. Крема е много гладък. Не е прекалено гъст.
Идеален е. Взимаме една средно голяма лъжица. И започваме да пълним тези гнезда, като слагаме от крема до половината. Малко над половината, но не до горе, нито пък много малко. Напълваме и 12-те гнезда. Този крем е разчетен да стигне за 12 бройки, така ли? Да. Не са много големи формите, тъй като за това той ще е напълно достатъчен. Тъй като той самото бутър тесто, въпреки си го притиснал, въпреки то ще набъбне. Да, и ще избута крема нагоре. Има ли някаква точна напитка, с което се консумира този десерт или как го консумирахте там? Как се продава в сладкарниците? Те имат едно много специално кафе, тяхно си, и с него предлагат и този десерт. Опитах от това кафе и ми се стори, че вътре има ром. Възможно е. Те Да. са пияници. Да, стори ми се, че има ром, но кафето беше уникално. Чакай да запаля някоя война тук с португалците. Аз мисля, че ще остане още крем. Да, ще остане. Нека да остане. Имаме още тесто, ние ще го направим после. Сега сложил си достатъчно навсякъде, така ли разбирам? Да. Защо ме попита за горелка? Така. С горелката ще направим един много типичен за натата завършек. След като изпечем нашия десерт, ще минем отгоре с горелката и ще направим този типичен загар на натата, който те не знам как постигат. Но казват, че не е с горелка. Не е с горелка, ще ти кажа как. Обикновено има едни топлинни уреди, ти ги знаеш, казва се саламандър. Да. Саламандър, който пече отгоре. И когато се направи такъв десерт, те го държат на витрината, но преди издаване, обикновено, слагат го на саламандър и го запичат отгоре и го загарят леко. Сега, слагаме в фурната без вентилация. Колко без минути? вентилация, 10-15 минути трябва да го наблюдаваме. 200, задължително. 250 градуса. През това време вие запишете рецептата на Миро. Миро, искам да ти кажа, че е много ми интересно, вече като си идваш за втори път, малко по-отпуснат си, малко по-спокоен си. Пак ще дойдеш, обаче след някоя следваща държава, защото искам да крадеш рецепти, да носиш от всякъде, защото реално погледнато това е кулинарната дипломация. Отиваш там и взимаш нещо. А ти научи ли ги на нещо там? Нямахме време, за съжаление. Значи следващия път, като отидеш, задължително. Най-малкото ги научи да пият ракия. Слагам го във фурната. Пащел дената. 250 грама многолистно тесто, 5 жълтъка, 250 мл течна сметана, 100 грама захар, 10 мл течна ванилия, 50 грама царевично нишесте и 50 мл олио. Само погледни. Дори нямаше нужда от горел, както каза ти. Изпечени, извадени пащел дената. Един уникален десерт от Португалия. Сега трябва да ги презентираме. Само да ти кажа какво направи режисьорката на предаването. Ние докато си говорим и докато чакаме, направи едни соленки набързо. Да. Той сега са във фурната. Какво следва? Следва малко. Трябва да се охладят. При нас вече са охладени. И трябва да ги извадим от формите. Погледнете колко са съвършено. Добре, започвам да вадя аз. Да. Не чакам миг дори. Топло е. Значи това ли му викаш малко охладени? Не си направо топли. Подреждаме ги. Да, подреждаме ги. Да ми е по-лесно да ги... Когато има достатъчно мазнина, излизат без никакъв проблем, просто съвсем леко трябва да им помогнем. Ако бяха напълнили много крем, той ще да ги облее, да мине от външната страна на бутер тестото и естествено нямаше да са в този вид. Искам да извадя аз едно, защото трябва да го отрежа, да го опитаме. Не става така, топло обаче. Да. То е много топло още. Виждате ли го как изглежда? Фантастично. Охаяна
ванилия, сладкарски хубав крем. Миро, аз мисля да те поканя пак да сготвиш обаче нещо като готвач. Каза ми, че искаш първо да бъде готварството и после сладкарството. Следващия път ще дойдеш. Очаквам сериозна мръвка да направим. Ще подготвим нещо от моя край, имам вече идея. Сега, не знам дали сме повече средногорци или повече шопското у нас, но мръвката си я обичаме. Селото обича мръвката, така че сигурно ще има нещо, ще има месо. Обещаваш, нали? Обещавам. Значи, само на тази камера искам да обещаеш. Миро, обещаваш, ще дойде да сготви нещо с мръвка. Точно така. Обещавам. Много ти пожелавам всички дестинации, които сте набелязали да отидете от училище, да ви се случат. Вие вече бяхте в Германия, в Испания, Португалия. Да. Надявам се да видите много хубави неща, защото истинската кулинарна дипломация е това. Пътувате и носите със себе си. Първо вие носите натам българското, а оттам взимате европейска и друга кухня. Аз имам един подарък за вас, който сме донесли точно от град Лисабон. Чакай аз заповядайте. Да видя аз какво е това. Ами, искам да ви кажа, че това между другото, нали знаеш какво е? Това е да сложим горещата тенджера, да я сложим отгоре. Изглежда фантастично. Аз сега много бързо ще сложа емблематичен десерт за Португалия. Миро, голямо удоволствие беше за мен, че ми беше на гост. За мен също, шеф. Скъпи приятели, това беше всичко от нас за тази седмица. Мирош пак ще бъде тук, пак ще дойде при нас, когато е готов с тежка мръвка. Гледайте ни!